акцент, просто за да насоча нашите зрители и феновете на гимнастиката, че тези фуетета, които тя върти, са просто... Тя е единствена, която го прави по толкова добър начин, върти толкова много обороти и е наистина впечатляващо това, което да, Боряна прави и начинът, по който напредва. Да, това са неща, които или елементи, които отличават класните състезатели, независимо в какво е тяхното предимство, дали в определен елемент или в техника сурет или майсторство, но това са големите състезатели. Елисавета Полстяная, наблюдаваме в момента от Латвия. Наблюдаваме, че всички бъркат, дори най-опитните. Ти самата видя, че вчера дори една Линой Ашрам направи глупава грешка на топка на финала. Нормално е. Мисля, че... Влизат все още във форма гимнастичките и чисто състезателен ритъм. Абсолютно. Мисля, че рано за сезона, а и наистина много отдавна не са влизали в такава директна битка. На Линой е сменено съчетанието стопка, така че и това може да си е оказало влияние. Да, дори да не, състезанието на живо с съвсем различна емоция и различна нагласа от това да се явяваш някъде онлайн. Всяко докосване на крайчето на лентата на земята се зачита за неточност и грешка и се наказва. Да, когато не се движи, нали, когато остава неподвижно.